И здравейте хора, днеска ще играя Super Meat Boy и то на боса. И да знаете хора, че са с хак. Линка с хака ще бъде в описанието. Виждате ли? Виждате хора, че съм с хак, то се личи и то е много добре. Това беше всичко от мен хора. Бай!